Спомням си, че бях на работа в магазина на майка ми, работех и помагах и аз си го пусках и си гледах, защото какво друго да правя сега. Не знам какъв е магазина. За периоди препарати на малко такова, просто да помагам да се уча на нещо. И тогава там участваше в Линк и много ми хареса като мислене. Въобще като човек много ме изкефи как разсъждава и с няколко месеца след това цялото предаване като свърши, ми се появи във Фейсбук, че ще води брейк часове. И аз понеже още от Яшо, той ни е говорил, нали, че за да бъдем пълни танцори е необходимо освен горе да се движиме, да може да се движиме и долу. А винаги, който започва с all styles, нали, много е трудно да стигнеш до пола, нали, това е някакъв страх, защото не си свикнал. И аз, нали, зора да стана много добър танцор и си казах, сега ще ходя на брейк, за да науча някакви неща долу. И отидох, нали, и започнах. Пак сама? Да. Чакай. Не знам, обикновено ходят 2-3 човека заедно се запишат. Човек. Особено обичат сама. И на брейк. И там имаше ли други момичета, като ти я записваш? Имаше едно-две сигурно. То самата група, като почнахме, бяхме много малко хора, наистина. И с времето, нали, все повече и повече се разрастваше. Що сама, защото не ми се чака никого и защото съм само аз така активна и надъхана и си го искам и, нали, не мога да се съобразявам. Аре другия път. Не, искам сега.